Зрители на TVN изпратиха видеоклип, в който ясно се вижда как гори тревна площ. Клипът е заснет в района на Червена вода, Русенско. И все пак, при измерванията със специализирана техника не е отчетено надвишаване на допустимите концентрации на вредни вещества съгласно установените норми, обясниха от Общинската администрация. Областният управител на град област Русе издари заповед за извършване на междуведомствена комисия да извърши проверки на потенциални обекти, които имат миризми като източник. В тая връзка на 30 септември и на 1 октомври са извършени проверки на Монтюпе, Топлофикация Русе и Лубрика. И всяка от институциите, които участва в комисиите, си представи доклад в областна администрация и изготвен общ доклад от областния. Констатациите на регионалната инспекция, само ще ви кажа, че в предприятието Монтюпе са извършени контролни измервания на източниците на емисии, като не са отчетени превишения и не са установени други нарушения на технологичния процес. Топлофикация Русе към момента работи един котел и се изгарят въглища и биомаса, което е разрешено по комплексното и няма превишения на нормите, които се следят от системата за собствен непрекъснат над мониторинг, а в Лубрика дейността си е нормална, даже в момента на проекта дружеството не експлоатираше производствените си мощности. Въз основа на изготвените доклади от експертите не може да се направи категоричен извод относно конкретно промишлено производство на територията на Русе, което да е източник на вредни емисии в атмосферния въздух. Повечето замърсители са от производствени мощности, които са тук в района на Русе. То е пределно ясно за всички. Абе имам, там горе го чувствам в нашия квартал. Къде живеете? В квартал Теродейка. Какво се усеща там? Една миризмата е сутрин рано там, 5-6 часа. Ту усещам, друго не мога да ви кажа. Ама откъде ми стича на тази миризма? Ами аз я знам откъде идва. Източната зона на Русе. Трябва да се вземат мерки. Трябва да се вземат мерки. Това. Но такава ни е държавата. Какво да прави? От 30-40 години е мизерия. Русия се живее. Защо? Еми защото има корумпирани управляващи, които позволяват да се случва това. А ние като общество можем ли да допринесем с... Да, естествено, че можем да правим протести. Само това можем. Но и сега в момента, когато правим избори, трябва да изберем тези хора, които ще ни донесат чистия въздух. От регионалната инспекция съветват. Основно задължението на гражданите е при използване на твърди горива да използват сертифицирани горива, за да не се допуска това замърсяване на въздуха с неприятни миризми. И все пак, проблемът с замърсения въздух в града остава. Гражданите могат да изпращат сигналите си на телефон 112.